Оратория Каст. Пространството за истината на вътрешния глас. Добре дошли в Оратория Каст. Подкастът за човека зад гласа. За онова невидимо пространство, в което се среща мисълта, чувството, тялото, интуицията и смисъла. Тук разговаряме с хора, чието гласове, идеи и чувствителност добавят резонанс към една по-дълбока човешка култура. Културата, в която гласът не просто е средство за комуникация, а израз на това, кои сме и как присъстваме в света. Защото вярваме, че когато сърце и ум влязат в резонанс, се ражда автентичният глас. Аз съм Мариана Атанасова, автор и водещ на Оратория Каст, част от пространството на Оратория, място посветено на културата на вътрешния глас и автентичното човешко присъствие. И съвсем накратко, пътят ми през езиците, комуникацията, преводачеството, трансформационния коучинг се превърна в един свързващ мост между различните светове и гледни точки, различните човешки истории. Затова днес създадохме това пространство за хора, които не искат просто да говорят по-добре, а да се чувстват по-дълбоко, да се свържат по-истински със себе си и да звучат със собствената си чистота. Затова днес горещата тема на епизод 3 от Оратория Каст е шифърът на потенциала за вътрешния код на човека, страха от видимостта и смелостта да се проявим. Днес ще разговаряме с Анелия Кацарска. Добре дошла, Анелия. Анелия е човек отдаден на смисъла за това да изследва, да развива и опознава себе си чрез осъзнато присъствие и лична отговорност. По пътя на собствените си търсения Анелия преминава през различни знания, практики, житейски опитности и през 2019 година се среща с света на числата. Но не като теория, защото тя е по нестандартния изследователски метод. Тя търси в нумерологията онази жива система, която отразява начина, по който живеем и начина, по който избираме и проявяваме потенциала си. Темата за потенциала е тема с огромен потенциал. За това, когато с Анелия се срещнахме за първи път, а това беше неотдавна, Анелия, ти каза нещо много интересно, което ме грабна, това, че ти не се занимаваш с нумерология, а с житейска нумерология. Тоест, търсиш, не работиш просто с числата, а с житейската история зад тях, човека зад тях. И след толкова години, да кажем 7 години приблизително работа с хора, можеш ли да кажеш, че рождената дата носи своеобразен шифър на потенциала? Тя е един код на този потенциал. Здравей, Мариана! Здравейте, Оратория! Изключително се радвам да бъда част от темата за потенциала, защото самата аз я вървях тази тема много дълго и мъчително, докато разбера какво всъщност означава потенциала и как точно да го проявим този потенциал. Така че, наистина, с отворено сърце ще споделя всичко, до което аз съм стигнала като прозрение и опитност. Сега, житейска нумерология наистина носи в себе си стремежа, моят стремеж към това да изляза извън рамките на нумерологията и да насоча всичките си усилия към това да изследвам как тези числа, в крайна сметка, с които сме дошли в нашата дата на раждане и нашето име,
как те оформят нашите избори, как ни определят в живота. И не ми беше достатъчно само да го чета в книгите и материалите. Аз исках да чуя с хората, исках да чуя какво те разказват, как те ги живеят тези числа. И разбира се, тук общо заето, тръгвайки в този процес, аз се научих да мълча и да слушам, и да наблюдавам и да анализирам в главата си, без много да демонстрирам знания, а по-скоро да трупам още повече разширения в тази област. Защото, както с всичко останало, едно е на теория, друго е на практика, нещата са коренно различни. Да, мога да кажа, че нашата рождена дата определя много неща, не само нашия потенциал. Определя общо взето всичко в нашия живот. Но определя, оформя и влияе, но разбира се, не ни рамкира и не ни ограничава. Това е много важно да се знае. Абсолютно си права и тук долових това послание, че това, към което си се стремила в срещите с хората е да разширяваш себе си и всъщност това разширение на твоя вътрешен глас, да умението да се вслушваш в него. И тук всъщност имаме много определения за потенциал и за някои хора думата потенциал е плашеща, някои смятат, че нямат такъв потенциал, други просто се препъват в това и си казват, ами ако наистина нямам тези качества, и за това в този наш разговор ми се иска да дадем една и философска, и практическа насока на потенциала, на това да разбере всеки, че има този потенциал, както казваш. Щом като имаме рождена дата, имаме и потенциал. Аз бих го сравнила с дете, защото детето е онази част от нас, която идва на света без страх да се изразява емоциите, втурва се в игрите, опитва всичко, опитва се да се променя във всяка една минута, детето се забавлява, за него няма етикети, няма черно и бяло, добро и зло. И всичко до момента, в който дойдат правилата. И започне то да разбира какво трябва и какво не трябва да прави. Влиза в ролите и етикетите и тогава този потенциал се заглушава. Затова ми е любопитно твоето мнение, какво е потенциалът според теб, твоето гледище, твоето усещане за тази. Да. Сега първо да кажа, че всъщност тази носталгия по детето в нас и детството е много ходене по ръба, защото в крайна сметка, да, наистина ние трябва да живеем в еуфорията на вътрешното дете, но детето е неосъзнато и то не носи отговорност. А ние като възрастни трябва да живеем този живот осъзнато и носим отговорност. Затова сега, изхождайки през призмата на числата и това, което аз съм изследвала, мога да кажа, че наистина потенциала съдържа много компоненти в себе си. От една страна, наистина това е дарба. Това е дарба, която ние носим в себе си, защото ние сме си я заработили тази дарба. И говорейки за нумерология, числа и причинно-следствени връзки, нали, дата на раждане има, значи предполагаме, че всички тук, които ще имат интерес по темата, допускат, че в крайна сметка ние не живеем само тук и сега един живот, ние живеем много животи и по този начин развиваме себе си като съзнание. Та от тая гледна точка мога да кажа, че дарбата ние сме си я заработили в предишни животи. И тя не ни е дадена, защото сме много чаровни и прекрасни и добрички, а защото ние сме си я имали сме смелостта тази дарба, нали, да я осъзнаем, да я проявим и да я приемем в себе си. След това може да се каже, нали, че това наистина е потенциала е и съдба, защото всеки човек, който носи потенциал, той е длъжен, колкото и да бягат хората от тази дума, но думичката трябва е изключително полезна, той е длъжен да прояви това нещо.
И това е неговата съдба, защото в една карта се вижда там, където хората имат наистина много силна задача да проявят своя потенциал. Това са едни струпвания на числа, които показват, че човека просто каквото и да прави, каквото и да не прави, този потенциал ще го тегли в посоката, в която той трябва да върви. Така че, нали, това е и съдба и ние имаме отговорност да си извървим тази съдба, защото по този начин помагаме не само на себе си, помагаме и на всички останали, с които между другото имаме договор, нали, да бъдем полезни един на друг и да свършим този обмен. Разбира се, е и избор, защото всеки сам решава дали ще положи необходимите усилия да прояви този потенциал или не. Така че нашия потенциал е нашия опит. Това е нашия опит минал и настоящ. Така че потенциал са както нашите плюсове, които са, нали, в крайна сметка, нашите таланти, които ние сме си заслужили и заработили, така и нашите минуси, защото всъщност нашите минуси в нумерологичната карта, това са енергии, с които ние вече сме работили преди. Това са наши таланти, които ние вече сме развили в минал живот. И сега, за този живот, в който ще живеем, ние нямаме нужда от тази енергия и затова при нас е в минус. Т.е. от една страна това е дарба за нас, нали, в смисъл дарба като дар по-скоро, защото тези енергии няма да ни влияят, но това пак е опит, нали? Това пак е опит, така че и плюсовете и минусите са общо взето свързани с потенциала ни. И може да се каже, че всъщност нашия потенциал е нашето присъствие, самото ни присъствие дори е потенциал, защото носим енергията на този потенциал, който сме развили. И и единствената разлика е, че сега, в времето, в което ние сме дошли да го живеем този живот, с този шифър и с този код, който носим, ние трябва да се умеем да използваме потенциала от миналото, за да го приложим във времето, в което сега живеем, спрямо настоящите условия и времена. И това ни създава възможността да надграждаме себе си. Това, което току-що каза, е уникално, защото хората си мислят, че потенциалът е нещо, което те първа трябва да го развиваме. То е, от думите ти, така разбирам, че потенциал е нещо, което трябва да проявим, защото имаме и минуси, и плюсове. И точно за това в оратория имаме много талантливи хора, обаче всички имат усещането, че живеят под собствената си възможност. Тоест, че има нещо, което има някаква пропаст между това, което са и това, което могат да бъдат. И много от тях усещат, че носят нещо повече в себе си, но живеят под потенциала си, точно защото не приемат тези минуси. Така е. Каза. И много често всъщност човек си хаби цялата енергия, за да запълва изкуствено тези минуси. А то няма никакъв смисъл. Минуса е даден човек да си почива от въпросната енергия, нали, за която отговаря даденото число и качеството съответно, и област, нали, от живота. Там човека е в почивка. Но понеже го усеща като минус, човек се старае да го запълни изкуствено и съответно насочва целия си потенциал и ресурси към този минус и забравя, че всъщност той има плюсове, които може да прояви и благодарение на тези плюсове може да запълни минусите по един естествен начин, без да хаби толкова много енергия и време, нали, в този минус. От друга страна, минуса ни е даден, за да дадем ние нещо ново на света. Това е смисъла. Тоест, минус означава, че ние сме дошли да внесем нещо ново в този свят, в това общо поле, в което ние живеем. Най-общо казано, защото може много да се говори по темата, нали? И това ме навежда на мисълта, дали можем да кажем, че потенциалът можем да го открием и в някои от нашите страхове и блокажи. Абсолютно да. Така е. Можем да го открием навсякъде в нас. И в минуса, и в плюса.
Като казваш минус и плюс, един от най-честите модели, който се проявява в работата ни е, че хората казват имам страх от провал, а всъщност в тях звучи имам страх от успех. Може ли човек да се страхува повече от собствената си сила, отколкото от провала? Това е един много интересен въпрос, защото всъщност човек не се страхува нито от силата си, нито от каквото и да било. Човек се страхува, най-общо казано, от болката. И тук сега отиваме в едни теми, които са свързани и с нашата интуиция, за която по-нататък можем също да говорим. Но хората се страхуват от болката, физическа, емоционална, ментална, няма значение. Това е в основата на техните страхове. И в крайна сметка това е нормално, нали? Това си един нормален страх и всъщност той е прикрит зад най-различни други страхове. Така че, да, това, което казваш е така, но тук пак има много фактори, които трябва да споменем в цялото това нещо. Не е толкова еднозначен отговора. По принцип хората се чувстват много смели в своите сили. Там, където те се чувстват силни, дори да не го осъзнават, те налагат това нещо върху останалите. И не се усещат, че го налагат. Да, защото всъщност потенциал е точно в плюса и в минуса. А ние много често не много често, винаги сме си мислили, че потенциалът е в плюс. Не, минуса е достатъчно силен потенциал, защото благодарение на минусите в картата на човек, ние се движим към прогреса. Тоест, самия минус, тъй като не е рамкиран от общо човешките и социални норми, принципи, закони, морал, ценности и така нататък, създава нещо ново. И обикновено обществото не разбира минуса, нали, самия човек също не разбира своя минус, но всъщност там се крие огромен потенциал, защото хората, които имат минуси в съответните области от картата, те са дошли там, за да проявят новото. Да привнесат точно своята енергия и по този начин да сътворят нещо ново в света. Ако го няма този минус, ние няма как да се движим. Не може да има прогрес. Ние ще бъдем статични. Минуса лесно става на плюс. И плюса на минус. Когато прекалим с него. А можеш ли по този начин да разбереш повтарящите се модели, реакции, трудности, като житейската нумерология помага ли ти да разбереш тези модели, които се проявяват пред човек? Защото те са пряко свързани с неговия потенциал. Да. Помагат, разбира се, когато човек има познания за числата, но и всеки, който е тръгнал по пътя на себеопознаването, сам може да разбере къде са тези модели, стига да наистина да върви по този път. Сега, ако трябва някак си да обобщим, защото това е много субективно, зависи от много фактори тези модели и не са свързани само с числата. Тук играе ролята рода, играе ролята семейството, средата, в която сме израсли. Нали, всичко има значение за тези повтарящи се модели. Нали, личната карма, родовата карма, всичко, толкова е, нали, мащабно това, което влияе върху тези модели. Но ако трябва някакси така универсално да кажем за масата хора, може би и което е най-лесно за всички, защото аз мисля, че всеки вече може да си изчисли житейския път. Има толкова много информация в пространството. Така че, поглеждайки житейския път на човек, нали, можем да преценим горе-долу този човек за какво е дошъл, но това е едно много повърхностно като информация, нали, усещане. Да речем, когато човек е в житейския си път от 1, 2, 3, нали, житейски път единица, двойка или тройка, това са хора, които общо взето са дошли да проявяват своя егоизъм. Те са дошли да взимат. Нали. По този начин те работят върху своя аз. И за тях това е важно. И ние не трябва да ги упрекваме, защото това е част от техния житейски път и тяхната опитност. Хората, които имат житейски път 4, 5, 6, те са дошли за да намерят баланса. Баланса между всичко, нали.
И търсейки този баланс, вероятно тези хора ще се лутат между крайностите, докато намерят баланса, защото баланса не се намира лесно. Това е изключително трудно и е много тънко. Нали? И хората с житейски път 7-8-9, това са алтруистите, които общо взето се предполага, че вече са понатрупали някаква опитност, нали, в животите си и са дошли да служат на другите. Така че, изхождайки от житейския път, нали, можем да предположим какво така най-силно ще му влияе върху мислите, реакциите и изборите, които прави. Да кажем, житейски път едно, задължително трябва да изказват своето мнение. Те за това са дошли. Нали? Да. Всичко, което е в главата им, не излезе в пространството, няма действие. Т.е. те променят пространството през говоренето и чрез личното си мнение. Двойките са дошли да действат пък по своя воля и усмотрение, нали? И те трябва да действат активно и самостоятелно, защото по този начин те изследват, чрез действието и по този начин са полезни. Нали? Не можеш да затвориш една двойка и да кажеш, ами не, ти ще правиш аз каквото ти кажа. Невъзможно е. Нали, по същия начин тройките са дошли тук, за да фиксират самото пространство, да сложат граници. Думата общо там не съществува. Тоест, тук надделяват личните потребности в път тройка. Нали, такива хора ни учат как в крайна сметка да поставим себе си пред всичко останало. Нали, така. Четворките контролират другите. Нали, това е тяхната работа. Те дават една такава рамка на честност, на справедливост, на яснота и съответно ще реагират остро на всяко несъответствие в взаимоотношенията или договорките, които се правят. Ще кажа за всички, защото така или иначе сме тръгнали, а пък житейския път лесно може да бъде изчислен от всеки, просто събираме датата си на раждане до едноцифрено число. Нали? Петиците са дошли тук да долавят всяко чувство наоколо и те държат на яснотата на тази честност в чувствата. Нали? Тях фалша ги уморява и саботира тяхната увереност. Така че един такъв човек трябва да си знае своето място в обществото, трябва да знае как функционира, за да може правилно да развие своя потенциал. Нали? Шестиците, ето тук работят, те са самооценката. Техният критерий е професионализма. Те просто разбират стойността на качеството и го ценят и следват принципа така и идеологията на нали, не прави това, което не умееш. Общо взето, да, там те работят със своята плахост, но и това са добрите, нали, тези от едно време, качествен контрол, идеални са. Седмиците, нали, те пък са дошли да се доверят на себе си и на своята божествена връзка. Те са дошли да присъстват тук и сега, да слушат, да наблюдават този ефир, това ефирно пространство, нали? И те трябва да работят върху своята неутралност. По принцип седмиците са много критични спрямо другите, но всички числа 7, 8, 9 проявяват критичност към останалите, защото те сравняват останалите със себе си. Така че, нали, тяхната работа общо взето е да те виждат решението. Те виждат решението и какво ще излезе от ресурсите, които са налични и информацията, която е налична. Осмиците са тук, за да работят с вселенските закони, т.е. и причинно-следствените връзки, така че те добре усещат този късмет и го споделят с останалите. Те са много активни в сътворяването и така трябва да бъде. Нали? Девятките, те пък умеят да постигат общо взето и са много ефективни. Така че те са дошли тук да учат другите, те са добри учители, ментори и така нататък. Нали? Така че тръгвайки в тази посока, за тях би било много добре. И ето така самия житейски път, без въобще да навлизаме в детайлите на самата карта, самия житейски път определя, нали, част от всичко, което ще правим или няма да правим, ще харесваме или няма да харесваме. И ние не можем да бъдем различни. Ние сме такива, каквито сме в момента. Просто трябва да го знаем, да знаем как функционираме и какво е важно за нас. А как човек разбира, че живее в минус на своя потенциал? Това е, нали, както с всичко останало, отново е много, много субективно и зависи наистина отново от много фактори. Защото тук пак оказват влияние най-различни компоненти. Не само от душата на човека и от самата личност. Така че пак, ако трябва да си избера някаква универсална гледна точка и да обобщя цялото това нещо,
Мога да кажа, че когато човек загуби живинката вътре в себе си, всички я знаем тази живинка, този пламък, нали, вътре в нас, това усещане, което ни създава онази вътрешна радост и ни дава енергията да станем, да творим, да Да, дава ни идеите, дава ни лекотата, нали, всичкото това е част от нашия плюс или минус, няма значение, но това е част от нашия потенциал, който ние трябва да предадем нататък. И когато ние сме в тази живинка и в този пламък, ние се чувстваме по-млади, по-енергични. Наистина имаме много идеи, имаме стремежи, имаме смисъл, което е много важно. И тогава нашият обмен и нашите взаимоотношения с останалите са леки, защото те са полезни както за нас, така и за другите. Тоест как да го кажа, ние в този процес, нали, се опияняваме не от получаването, а от даването, нали, от това, което ние можем да дадем на другите. И следваме, разбира се, баланса между двете, без да изпадаме в илюзията, че едното или другото, нали, това не трябва да има илюзия. Тогава сме в своя потенциал градивно. Тоест, чрез числата ние можем да открием различните версии на себе си, така да се каже. Да, така е. Можем да имаме различни версии и всъщност те са абсолютно необходими в крайна сметка, Да, тези версии. защото от това, което наблюдавам в оратория, много често хората влизаме в определени роли или се хващаме за определени версии на себе си и не излизаме оттам. Или пък не приемаме, забравяме за някои свои версии, които така сме оставили в така нареченото минало пространство. А всъщност ние имаме нужда от всички тези версии. И Да. Имаш ли в твоя опит така хора, които имат чувството, че цял живот са живеели само една малка част от себе си? Много са такива. Това не е изключение, това е масово, това много хора са така, всъщност. И в случая нумерологията, защото когато се срещам с хора, аз не говоря, аз слушам. Тоест, имаме разговор. Аз не искам да демонстрирам своите знания пред човека, а искам наистина всичкото това, което ще изговорим, да бъде разбрано от човека и да донесе някаква полза за него самия. А това може да се случи само в един разговор. Няма как да събера една човешка съдба в 9 числа, нали? Това просто няма как да се случи. Тук не говоря само за числата, говоря за всички ресурси, които са ни дадени в днешно време, за да опознаваме себе си. Нали? Не трябва да се ограничаваме и рамкираме. Но просто в случая числата са една трета гледна точка. Нали? Това Да, са да, не моята, не на човека, а просто на числата. И в този случай те са наш верен помощник, защото, както и другите методи, разбира се, които съществуват, защото те ни помагат да видим себе си през различните версии, нали, които биха могли да се разиграят в една карта. Защото хората с една и съща карта, т.е. с едни и същи числа, могат да живеят коренно различен живот и да се проявяват по коренно различен начин. Защо? Защото тук всеки един от тях може да се движи по различен начин между числата, да се движи в високите сфери или в ниските. Може да има напрежението на даден потенциал, който задължително да развие, нали, и той да върви в тази посока или да стои ниско долу и да се страхува и да влезе в съвсем други програми. Тоест, тук имаме високи и ниски проявления на всяко качество. И за това картата не ни ограничава, тя ни определя само онзи фундамент, нали, от който ние се нуждаем и от там нататък всичко вече се развива в различна степен и вероятност на събитията. И някои хора наистина през целия си живот не достигат дори до този фундамент. Те дори не знаят каква им е основата, за да тръгнат по-нататък. Нали?
Просто толкова се фокусират и фиксират върху нещо от всичкото, че просто не си позволяват сами на себе си да видят цялото, което носят. Нали? Това е, Да. просто трябва да сме отворени наистина към нови нагласи, нови намерения, нови неща, да го живеем този живот. Не само да го мислим, плюсове, минуси и така нататък, просто да бъдем активни в нещата. Което ме навежда на мисълта, че нумерологията е един от инструментите, които ни помагат да видим коя версия на себе си избягваме, Да. коя отричаме, защото всъщност ние сме, човекът е система. И изключвайки някои от версиите, неминуемо създава блокажи. Така е, безспорно. Както казах, хората се страхуват наистина от тази болка. Просто това е заложено в нашата подсъзнателна памет. А нашата подсъзнателна памет е свързана с нашето тяло. И този механизъм или тази програма, чиято цел е, разбира се, да ни предпази, и такава е била винаги, да ни предпази в тази материя, да ни съхрани, без значение дали говорим пак за физическа, емоционална или ментална, но това ни дава усещането, че неизвестното и непознатото като преживяване е опасно. Нали? А, а в крайна сметка ние имаме толкова много път да извървим като съзнание, като човечество и всички сме толкова тясно взаимно свързани, че всички се нуждаем един от друг. Абсолютно всички се нуждаем взаимно един от друг, за да се проявим, нали? И да бъдем удовлетворени от това нещо. Защото ние трябва да има на кой да дадем. Трябва да има някой, който да оцени труда ни, иначе няма да бъдем щастливи. Може човек да е много умен, много интелигентен, аз да го виждам в картата, че той има голям потенциал, нали? Може да постигне наистина невероятен успех, обаче човекът не иска да положи усилия, да надскочи малко, да се предизвика малко сам себе си, нали? Или да потърси помощ, да се довери на някой, нали? Да тръгне в тази посока, да се развива. Да, това го забелязваме непрекъснато, защото има хора, които имат какво да кажат, имат много знания, Да. имат житейски опит в различни държави, имат, така говорят езици, но имат и мисия, но Да. всъщност стоят в сянката на собствения си живот. Защо точно когато дойде време да се покажем, ние толкова често активираме страх, според теб? Този страх се активира тогава, когато ние не сме си позволили преди това да свърши малко работа. Защото осъзнавайки човек, че има някакви страхове, които, пак казвам, те могат да изхождат от преди, могат да изхождат от рода, може да изхождат от всякъде, нали, от средата, в която сме израсли, няма значение. Въпросът е, че човек, осъзнавайки, че има някакви страхове и притеснения, тук вече осъзнато той трябва да започне да работи върху това. И всичко става постепенно, по малко, когато наистина тръгнеш в тази посока, не се отказваш, постоянно, ритмично, методично, спокойно, с радост върху всеки успех, който постигаш, без да се насилва човек, нали, без да си вкарва някакви илюзии, че така трябва, че иначе трябва. Всеки си върви със своя ритъм. Въпросът е да сме заедно и да споделяме взаимно дарбите си, защото, нали, както казах, освен, че ние имаме договорености между нас, т.е. имаме отговорност да споделим нашите дарби и потенциал не само имаме договор не само и отговорност към своята душа и към хората наоколо и към рода, имаме отговорност към цялото, в което съществуваме. Така че там някъде в пространството чакат едни хора, с които ние имаме договорки, нали, да отдадем от нашия потенциал, за да могат те да си вземат каквото им е необходимо и те да продължат по своя път. Да може те да дадат на следващите, с които имат. Затова няма смисъл наистина човек дълго време да стои в страховете си. Всички ги имаме, и аз ги имам, нали, всеки един ги има. Нали, хубаво, позавъртял си се малко в тези страхове, разбрал си, че това не ти служи, по-нататък намери начина, намери ресурса, който на теб ще ти помогне тук и сега да изкачиш стълбичката нагоре, после следващата и така. Това е. Да. Нещото, което така много важно долових в твоето послание е, че потенциалът сам по себе си не е достатъчен.
Важно е да се превърне в принос, както ти го каза. Абсолютно. Това е един суров материал и начинът, по който този потенциал започва да служи за нещо по-голямо от нас, го превръща в мисия. И тук Да. ми идва такъв един въпрос. Как според теб човек разбира, че е дошло време да започне да живее това, за което е предназначен? Как го усеща това? Кога разбира? Общо взето, сега При малко теб тук как се случи? да се посмеем. Аз не мисля, че само при мен така се е случило. При повечето хора така се случва, когато ни писна от нас самите. Тогава идва, тогава идва всъщност онази голямата промяна, която ни прави наистина устойчиви. Всичко останало е временно. Защото някак си, то това си е пак заложено в живота и в начина по който да се развиваме, но в крайна сметка, ако ние нямаме зор, няма да направим абсолютно нищо. Така че когато човек тръгне да изпада в някакви ниски проявления, да знае, че това е много хубаво и просто когато се позавърти малко там долу ниското, във всичките му сянки, уроци, всичко, което носи със себе си, нали? След това е добре да се умее да излезе от това нещо, нали, по-нататък. Така че вместо да вижда живота и житейските казуси като нещо лошо, да ги вижда просто като една възможност и да прояви наистина, да заземи енергията, която носи. Защото ако това нещо стои само в ментала, нали, то не е заземено и пак не е добре. Защото силните качества наистина могат да се превърнат от дарба в капан. Защото ние там, където сме силни, наистина можем много, много силно да разрушим себе си. Не само другите, себе си разрушаваме. Просто и това започва тези сили наистина да действат супер разрушително. И тук вече излизаме извън житейския си път, извън всичките пътища, извън всичките закони, божествени, вселенски и каквото и да било. Така че и другото нещо, което много съм забелязала и е много важно, искам да го спомена, е, че човек не трябва да... когато казвам, че човек трябва да излезе от своите илюзии и всеки да си върши работата добре, защото това развива всички, искам да кажа, че ние много често се залъгваме, че трябва да оправим всичко и всички. Нали? Да. Или често ние се надценяваме и смятаме, че всички трябва да ни харесат. И съкън, ако някой възрази срещу нас и не одобри това, което правим, ние вече, нали, или скачваме да се доказваме и да се борим, или се свиваме, нали, затваряме се и си казваме, ето, нали, не, това е надценяване. Нали, когато човек не осъзнава първите две точки, тогава той се подценява. Защото просто не отчита правилно своята роля, своето място и своя принос. Когато това го отчете, тогава всичко става абсолютно достатъчно. И човек няма вътре нито в себе си страх, нито пък силен стремеж да се показва, доказва. Той просто е себе си, развива това, което може, дава своя принос, нали, към всички останали, знае си мястото и се чувства спокоен вътрешно. За мен това са, може би, основните точки, върху които човек си заслужава да помисли. Тоест ти току-що описа как изглежда и се чувства човек, който живее в синхрон със собствената си природа, защото да осъзнаем само потенциала, това е едно, но това, което каза за приноса, е нещо много по-важно. Всъщност то е моста към мисията. Много се говори за тази прословута мисия, че човек е с мисия на тази земя. Да, това е така, но преди мисията е точно това и точно това е и целта и на оратория каст, да човек да се научи да пътува към себе си, да изследва своето пространство, да, в комуникация и с другите и със себе си, и ние сме свързани, но всъщност всички трябва да достигнат до своята мисия рано или късно. Затова, ако трябва да дадеш едно така простичко упражнение, един въпрос за самоизследване, коя версия на себе си не си позволявам да бъда, как би насочила хората да работят с този въпрос?
На първо място пак ще поставя това. Да, всеки сам да преразгледа илюзиите, в които общо взето се е впил. Илюзиите за нас самите, за другите, за любовта, за живота, за смисъла и всички основополагащи убеждения, които оформят по-нататък всичко останало, което правим като избор и което имаме като мисли. Защото силата на сътворението наистина е в целта на намерението и отношението, което имаме. И ако там ние не сме се освободили от това, което не ни върши работа, по-нататък нали, нашата основа е нестабилна. И колкото и да си мислим, че имаме временно някъде успех, въпрос на време е живота да ни покаже и да ни подложи нали, на това предизвикателство, да докажем колко силни и устойчиви сме в това. Затова на първо място поставям нали, точно тези. А тези илюзии, те се виждат точно когато работим с някой друг. Защото ние често самите не можем да ги видим. Имаме нужда някой отстрани да ни погледне и някой отстрани да ни каже. Нали? Иначе няма как да видим собствените си илюзии. Нещо трябва да се случи, което как да кажа, да пукне балончето, нали? За да може да излезе нещо. Другото, което може би на второ място бих сложила е тази вътрешен глас, за който толкова много се говори. Той наистина е много важен, защото той определя. Тоест, ние вътрешно наистина си знаем какво трябва да правим. Но тук има пак една илюзия, която аз съм забелязала относно интуицията, просто защото много хора са я споделяли с мен и много пъти сме го говорили това нещо и къде хората не могат да разберат къде е разликата между това да слушаш интуицията, нали, да бъдеш себе си и въобще как се случват нещата. И аз тук мога да кажа, че всъщност това, което съм открила е, че интуицията, това, което хората очакват от интуицията е, че тя задължително ще им показва само най-лесния и най-готиния вариант на тяхното съществуване и ще им спести всичките неприятности, през които могат да преминат. Но истината е, че нашата интуиция общо взето е свързана с тези три компонента – духа, душата и тялото. И всяко от тях си има своето ниво на интуиция. Нали? Ако слушаме, например, духа, той ще е този пламък, тази живинка, това огънче, което всеки един от нас носи и благодарение на което съответно, нали, слушайки повелята на духа, ние живеем този живот и го живеем в благодарност и ценим всичко, което е създадено и което ние създаваме. Нали. Това е онова отношение нали, към живота. А ако гледаме интуицията от гледна точка на душата, този вътрешен глас на душата, то тогава този вътрешен глас ще ни кара и ще ни води към най-подходящите хора и ситуации, обаче чрез които ние да си свършим задачите, да си научим уроците, разбираш ли, да се разплатим, да балансираме и всичко останало, което е необходимо на нашата душа и за което тя е дошла. Така че тук няма кратък път, нали? Ако пък говорим в крайна сметка за интуицията на тялото, там вече говорим за съвсем различно нещо, защото всъщност интуицията на тялото има за цел да ни предпази. Нали? Тоест, то се активира тази интуиция всеки път, когато наоколо около нас има някакъв негатив. И то цели да не запази нас като биологично като някаква материя. Нали? Абсолютно. Така. И съответно ще предизвика необходимите биохимични процеси. Много често хората смятат, нали, че след като имат някакво гаделичкане в тялото, значи това е тяхната интуиция и те трябва задължително нали, да се откажат от там, откъдето са тръгнали или да не правят това, което искат да направят, а то всъщност не е така. Този вътрешен глас наистина обединява и трите. И затова ние цял живот се учим как да различаваме и как в крайна сметка да слеем всичкото това вътре в нас, за да можем правилно да се слеем и с всички останали. И тук трябва да се внимава, да, също. Тоест, ако трябва с няколко думи да кажем, какво определя шифъра на нашия потенциал? Това интуитивно, тези интуитивни усещания, които току-що изброи, приемането на себе си с всичките наши проявления. Добре. И какво още? Сега, понеже ние сме наистина много многопластови. Да. И както системни.
Не трябва наистина да се доброволно така да се рамкираме и да се вкарваме в всевъзможни зависимости. Не само материални, тук говорим и за духовни зависимости. Но това, което може би бих искала да кажа в случая, свързано не само с числата, а по принцип е да не се страхуваме на първо място от личностите, които живеят в нас самите. По-скоро да ги опознаем и да ги овладеем по такъв начин, че те да ни носят ползи, а не да ни пречат. На второ място бих казала просто да приемем, че ролите са ни необходими и да не бягаме и да не се страхуваме отново от тези роли, защото те отново са един ресурс, чрез който ние си взаимодействаме и се съхраняваме, между другото, така че те отново са супер полезни и необходими. Просто трябва да знае човек коя роля, кога му е нужна, а не Да. да си сочим с пръст, нали? И общо заето, движейки се, нали, между крайностите на всяко чувство, на всяка емоция, мисъл, качество и така нататък, просто да си позволим на себе си и на духа и на света да ни помогне, да се научим, нали, да се научим как да се центрираме стабилно и устойчиво в този баланс и вътрешен мир, който всички търсим и всички желаем. Но не като отричаме, не като бягаме, не като критикуваме или пък се самосъжаляваме, нали? А просто като се развиваме. И тук е много важно спрямо правилата, наистина. Спрямо правилата, които са наистина ние сме безграничен потенциал, обаче в крайна сметка сме условни. Тук на Земята ние сме условни. И трябва все пак да спазваме тези условия, земни, небесни, всякакви. И когато творим себе си и своя потенциал, нали, да не го постигаме върху чуждия успех, да градиме своя, като използваме наличното, ценим го, уважаваме го, признаваме го като форма и просто надграждаме над вече това, което съществува в нас. Плюс, минус няма значение. Въпросът е какво съгражда човек от това, което има като налично. Да, много добре го каза, защото повечето хора губят време в това, както те казват, да чистят негативни емоции, да контролират положението, да премахват блокажите, да манифестират само положителни неща. Ето Мгм. на това в оратория се учим да приемаме абсолютно всичко. Нищо не чистим, нищо не махаме. Не, то Всичко няма е и къде. синхрон. Приемаме сянката си, разбираме всичките тези версии, роли, защото истината е, че като системи, многопластови същности, ние сме такива, за да можем да се научим да приемем любовта в нейната многоизмерност, а не да се определяме и да слагаме етикети и да делим на добро, зло, на ден и нощ и да целият ни живот да мине в едно такова сортиране. И това така, твое послание и за потенциала, и за мисията, въобще за това, че силата на човек, неговия потенциал е в това да се опознае, да се разпознае, да се прегърне и да си каже: аз съм такъв и съм уникален, единствен по рода си. Ето това Да. е шифъра на потенциала на всеки един. Ако всеки приеме тази уникалност, тя градината ще цъфти. Така е. И бъде естествено отворен към уникалността на другите. Защото всъщност ние взаимно си причиняваме това, от което най-много се страхуваме. Защото да не забравяме, че ние сме супер критични към хората около нас. Да, И всъщност в момента, в който ние променим нашето отношение към хората около нас и започнем да признаваме, нали, потенциала, успеха и приноса на всеки човек, който е дошъл на тази земя и се отнасяме с уважение и ценим, нали, тогава ние можем вече да кажем, че създаваме едни нови условия на живот за нас, за децата ни и въобще за тази земя. Защото ние не можем да съществуваме и не можем да сме щастливи сами със себе си. Ние се нуждаем един от друг, а в същото време сме изключително дистанцирани, недоверчиви,
мнителни, критични, изискващи към всички останали и към нас самите понякога, нали? При някои хора, не при всички. Ето още една така, както се казва, подправка към този потенциал, за който толкова много се говори навсякъде. Ако трябва да оставиш едно послание на слушателите, които усещат, че в тях има нещо повече, но не смеят да го проявят, къде се страхуват от видимост, къде се съмняват в себе си, какво би било това послание? Какво можем да им кажем на тези хора, които още се свиват? Ще им кажа това, което съм си казвала на себе си. Дано да им е от полза, на мене поне ми подейства спрямо моята карта, спрямо моята матрица, нали? Но тук, както казах, всеки се свързва с другия, нали, по един субективен начин. Така че аз ще кажа само, че всъщност истината е в това да сме заедно в творенето, а не да си принадлежим един на друг. И истината е в това, че когато живота ни свърши, аз така съм си го мислила за себе си, нали? Аз на себе си така съм си го казвала. Добре, Анелия, нали? Времето лети и то лети много бързо. Дните, годините, всичко минава. И ти не проявяваш това, не проявяваш това, в което ти гориш. Заради хиляди други фактори. Нали? Когато отлети това време сега, в което, нали, живееш, когато вече нямаш силите, за да развиеш този потенциал, нали, как ще си тръгнеш от тук? Удовлетворена или неудовлетворена? За какво ще съжаляваш? Няма да съжалявам, че не съм си купила дрежките, парфюмчето и не съм била някъде си. Аз ще съжалявам за това, че не съм живяла в ритъма на моя път, че не съм следвала своя вътрешен пламък и съм се поддала на някакви други фактори около мен, които са ме определили. Нали? Ето това на мен ми беше наистина много стимулиращо. Просто си задавах въпроса, до кога? Нали? Какво трябва да се случи още? А Вселената винаги ни изпраща помощ. Винаги. Не само чрез хора, ресурси, възможности, винаги ни изпраща помощ. Въпросът е ние да си позволим да се доверим на тази помощ и да тръгнем в тази посока и да не се страхуваме, че ето сега, ако съм сгрешил, край. Не си сгрешил. Натрупал си някаква опитност и тя ще те отведе на друго място и ще ти даде още повече ресурс в крайна сметка. Нали, това е смисъла на всичко. Да, защото има един такъв израз. Във всичките трудни моменти и лесни, и хубави, без да ги определяме, ние трябва да си казваме, аз съм този, който съм. Тоест, винаги да присъстваме. Така че, мили хора, посланието за вас от мен и от Анелия е да горите с вашия вътрешен пламък, да бъдете себе си, без да мислите дали това е плюс или минус. Защото накрая уравнението винаги се решава във ваша полза. Да, че... ползата трябва да бъде и ваша, и обща. И обща, точно така, приноса. Така че потенциала, следван от принос, дава мисия и ви пожелаваме да горите в своята мисия и, разбира се, следвайте ни, заповядайте и като гости в този каст. Той е за всички вас, Оратория Каст. Аз ако мога да кажа нещо накрая, защото преди да започнем, аз реших да си изтегля, имам си едни карти, които са с числа и реших да изтегля една карта за оратория през моята енергия. И въпроса, с който изтеглих картата, беше как оратория, нали, ще помага на хората, какъв е смисъл и какво ще отключва оратория като полезност за хората. Аз съм я изтегляла предварително
Съответно, можеш и ти да кажеш едно число между 1 и 37, да видим през твоята енергия какво 7. ще дойде. Добре, веднага я намерих, ето я тук. И така, имаме 8 и 7 като карти. И в случая това, което оратория отключва и помага на хората, нали, по този начин, това е сила и контрол. И тук посланието на тази карта е: не обвинявай другите хора или обстоятелствата за това, което не ти харесва. Поеми отговорност. С вътрешната си сила можеш да промениш бъдещето. Приеми нещата, които не можеш да контролираш, и фокусирай енергията си върху тези, които са под твой контрол. Определи това, от което трябва да се откажеш, за да постигнеш целите си. Жертвата, която си готов да направиш, е най-ясната мярка за това, колко сериозно приемаш мечтите си. Много може да се говори и размишлява върху всичкото това. Така, твоята карта е духовност и мистика в посока на оратория отново, нали така? Така. Продължавай напред с силата на волята, дори когато нещата изглеждат прекалено трудни. Така ще увеличиш своята духовна увереност. Разбери скритата истина за определената ситуация. Знанията, които ти липсват, създават неочаквани проблеми в живота ти. Направи крачка назад и се опитай да видиш цялостната картина. Избери правилния път на промяната и научавай нови неща. Така ще придобиеш нови знания и ще осъзнаеш, че си способен да се развиваш и променяш. Това да го бяхме нагласили, нямаше да стане така толкова прекрасно. Да, потенциала, това са нашите способности да се развиваме и И променяме. променяме, абсолютно. Така, от нас за вас само хубава енергия и хубави пожелания. Очакваме обаче ваши въпроси, коментари към нашият гост Анелия Кацарска и въобще към оратория. Така че бъдете активни. Надяваме се да сме породили доста въпроси във вашето съзнание, защото това няма да бъде първата и последната среща с Анелия. Оратория е отворена за нейните посещения, така че бъдете активни. До нови Благодаря. срещи! До нови срещи!